хора, родила в класа ми пита как с кой играя, с кой ми е по таковото най-любими. Най-любимия е той и най-силният. Аз ви го препоръчвам да знаете. С другия не знам с кой. Ето, сега ще го бием. Сега вижте как ще го надървам, ще по такова съм най-добре. Сега пускам. Опа! Ако искате още видео на мултаковото, слагате лайкове и се подписвайте на канала. Файт! Ето ти! Ай! Не, фуйте! Ето, за това те обичам. За това. Ето. За това те обичам. Те бия колкото... Ай! Не! Ай! Това боли да знаеш. Това и аз си ти говоря. Ето ти това. Ето. Ти го. Всеки да... Ай! Той е... Това боли. Ето се те бих. Той е лад. Защо? Аз си използвам репс. Това. Ето ти давай. Ето. Ела бе. Ай, се ми скъса с дървена бе. Ай, не ела. С тия ножки. Искаш да те хапна бе. Една минутка бе. Само да те взема, да така направя, да те хвърля. Ай. Но. Ай. Мамо, само... Ай. Ето ти. Мамо. Ай. То се ми бие, бе. Нема. Да се коце. Удари, бе. Ти от кой се поведи? Кой усе? Ай. То ме дъдра душа. Спри да скасаш, бе. Какво? Използвам вакцинекс. Ето ти. Няма да се нагубва на дъждите. Ахай се. Не. Не пребиха. Не. Той ме преби. Се направя още едно видео. Сега ще видиш кой ще победи. Сега да видим как се доуди. Ето ме мен. Аз съм Ерони. Ето профизис. Точка са бедния човек. Сега идва. Майка ти. Давай. Ай, боли. Ай. Ето ти. Ай. Прибет. Тапугил. Ай. Спря. Ай. Тапак. Ай. Ето ти това, бе.
Ай. Мамо, закройте, няма да ти се да си тъп. Играл с един човек онлайн. Това най-силни. Да видим как се го биеме. Най-силно сидя го колата, аз го бия. Най-силният човек каза. Повол по колото, така ми вика. Ай, до това боли, бе. Това няма да те боли. Абе. Сега да те боли. Мама, но това, спри, бе. Ти става, не. Ох, стига, бе. Тежко мости да видим да пуше. Тежко мости да видим какъв си най-силен. Сега ако те бия, аз съм най-силния. Да знаеш. Мамо. Тая моето коло бих или също един мой пие. Мамо. Няма да ви каза името. Куртата. Мамо, камък. Ти даши да човек да земята. По моето колото. Махай се. Май, пак без стъпва. Стоп. Ай. Не сега. Той луд ще така. Да видиш този луд. Ева, ето ти това. Да папаш. Сега да те бия лутоко. Айде. Папа. Ева, ай. Но. Сега да опа. Се папа. Мамо. Опашки. Убиеш ли, бе? Се убиеш. Май. Не мога. Няма да го спра това видео с теб. Добре. Хора, ние се договорихме с видеото малко. Ние си договорихме да си изменим скиновете. И това просто този днешния аз си взема покой. Ето и аз взимах си го, оня се буде. Всяка води да сме. Оня си гледа към си. Оня си гледа. Той кой се съжава? Не, стига бе, спомни се. Ай, да видим кой ще те бие, бе, с гладай. Дай я бих поне 50 пъти. Давай. Ай, сега се видиш. Владихме си това. Ой, господи. Сега ако аз го взема, ще го сепа с услони. Бе. Той ми дай вода. Ева, може ли да дойдеш? Ела да те гусна. Ай, не искам да те гусна, не искам. Май. Ай. Кукай. Мамо, спри, ето ти. Ето ти два сада. Ето. Ай. Ето ти хапване. Махни се от мен. Ай.
ето ти повисето. Ай, колко е. Ай. Ето ти. Стоп, не искаш подобрия да се. Ай. Ей, глупа. Ето. Да скус, закъс. И паш. Я стоите. Не. Тя тук стопила. Аз видяхте как дава пъти. Не. Всеки само и до нещо трябва се да правя да търсам един път по дяволите. Сега са го едно фулго бубер. Ела бе. Ладно, пливи. Ай. Малко. Ето ти за това, дето ме би радовете. Ето ти бе. Ето ти бе. Се вегна само кекси се ти да навегаш, бе. Се вегна кришката, бе. Махи се. Ай. Аз се... Ето ти за хапка. Ето. Погледа питбул. Ти си питбул, дека. Ето ти. Бе. Няма да ти дам да ме пидаш. Се ти замахи се. Колко си сладка, толкова си опасна. Го знаеш от мен. Колкото си сладка, толкова си опасна. Бихте. Той млад. Нашла се, ето ти това, се дървоско. В колена, ето ти това. Ама. За главата се направи. И се направи и така, още един хап въде. Мотокуба. Ето ти. Мотокуба да закъсва. Трябва да ти да се гудо. Ето ти. Ай. Ти кабеби. Моето бубиче. Защо се раздави с мен, бе? Кула да стаща. Благодаря ти. Ето ти това. После те победих един път кула тук, бе. Да. Какво е хубаво. Ой. Това аз ви оставам до това всичко. Утре ще се видим. С вас беше Мишо.